Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвих, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Молитвами Богородицы спаси, спаси нас. Спасини, Сине Божи, воскреси из мертвих, поющие Ти, аллилуйя. Спасини, Сине Божи, воскреси из мертвих, поющие Ти, аллилуйя. Спасини, Сине Божи, воскреси из мертвих, поющие Ти, аллилуйя. Слава Отцу, Сину и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Единородный Сине, Слове Божие, бессмертен си, изволи ми спасения нашего ради, во плотидися от святия Богородицы, Присно Деви Марии, непреложного человечи, ведь я распнися же Христе Божий, смертью смерть поправи, Елиси святые Троицы, прославляй ми Отцу и Святому Духу, спаси нас, Христос. И того благое, и во мою руст,
Твое в земщи, крестным знаменем к мысленным врагом, мужеский ворожившийся, постническими подвиги, пустыми молитвами и слезными каплями угли страстей угасила си, но сто славная Параскева, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящий Христу, моли о нас, почитающих честную память Твою. Аж те его гроб снизшел си безмерне, но адово разрушил си силу и воскресл си, яко победител Христе Боже, же нам мироносица вещави, радуйтесь я и Твоим апостолом мир даруй, пачи подаяй воскресе. Святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. И на Твоя прокиме глас первый, да бъде милоста ти над нас, Господи, според както ти се уповаваме. Радвайте се, праведници, в Господа на праведници прилича да славословят. Из деяния на светите апостоли чтение. В ония дни, като слезе при човеците, пратени от Корнилия при него Петър, рече: Аз съм тоя, когото търсите. По каква работа сте дошли? А те отговориха: Стотник Корнини, мъж добродетелен и богобоязлив, с добро име между целия народ юдейски, получи от ангел свети откровение да те повика в къщата си и да послуша твоите речи.
тогава Петър ги покани вътре и ги нагости. А на другия ден стана и отиде с тях, и някои от иопийските братя заминаха с него. На следния ден те влязоха в Кесария, а Корнилий ги чакаше, като бе свикал своите роднини и близки приятели. Когато Петър влизаше, Корнилий го посрещна, падна пред нозете му и му се поклони. А Петър го подигна и каза: «Стани, и аз съм човек». И разговаряйки с него, влезе и намери мнозина събрани и каза им: «Вие знаете, че не е простено на човек юдеин да се събира или да се сближава с друго племенник, но на мене Бог ми яви да не считам никой човек мръсен или нечист. Затова и бидейки поканен, дойдох без възражение. Сега питам, по каква работа пратихте за мене?» Корнилий отговори: «От 4 дена до тоя час постих, а на 9-тия час се молех у дома си. И ето застана пред мене един мъж в светла дреха и рече: „Корнилие, твоята молитва е чута и твоите милостини се спомниха пред Бога. И тъй, прати в Иопия и повикай Симона, наречен Петър. Той е гостенин. О, Симона усмаря край морето, той ще дойде и ще те говори. На часа пратих за тебе и ти добре стори, че дойде. Сега проче, ние всички стоим пред Бога, за да чуем всичко, що ти е заповядано от Бога.“ Yeah.
Sfânt prin pe cu vinimoi nevinimoi, i va venin Gospod Isus Hristos, Sine Božije dinorodnija, koji to je runenut od zapredi vsički vekove. Svetlina od svetlina, Bog istinen od Bog istinen, roden nesatvoren, jedino sršte su ca, čez kogodu vsičko je stanalo, koji to zaradi nas čovecite, и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Светаго и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе покреман и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа животворящия, който от Отца изхожда, комото се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Милост, мира, жертво, хвале.
Senitencia, Svetitia, Svetitia, Nobile Rosa. Слово Твоим поставь.
Честити се святим Твоим божественним безсмертним и животворящим тайна, соблюди нас во Твоей святини,
безден почати за правду Твоєї. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Буди ім'я Господне благословенно, отніре і до века. Да буде ім'я Господне благословенно, отсега і до века. Да буде ім'я Господне благословенно, отсега і до века. Господи, помилуй. Христос воскрес из мертвых, смертью смерть поправил, сущим гробом же мудрував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскресенью, туго поем и славу.